Засукване. За да улесните засукването на бебето, подхванете гърдата със съответната ръка. С дясната ръка – дясната гърда и с лявата ръка – лявата гърда. Поддържайте гърдата така, че палеца да е от едната страна, а пръстите – от другата. Важно е пръстите ви да са далече от ареолата, за да не пречат на бебето да засучи голяма част от нея. Привлечете бебето плътно до себе си. Нека да няма разстояние между неговото и вашето тяло. Това може да се постигне най-лесно, ако отведете настрани долната ръчичка, така че тя да не остава между вас и него. Брадичката и долната устна на детето плътно се опират в гърдата, а зърното височи горната му устна, може и малко над нея. Това е чудесна първа стъпка за засукване. Ако подразните леко устните на бебето с зърното си или изцедите няколко капки кърма, то ще започне да отваря уста и да търси. Изчакайте бебето да отвори широко уста и с ръката, с която го придържате зад тила, бързо го привлечете към гърдата. По този начин зърното навлиза възможно най-дълбоко в устата на бебето и то обхваща по-голяма част от ареолата. Така за бебето ще е лесно да изсуква млякото от гърдата.